Здравейте, приятели! Днес ще качим едно филмче за покрив. Как се прави покрив? Как аз направих по-скоро покрива? Защото рано или късно на човек му се налага да прави покрив и има много TikTok майстори, които просто в такъв филм вкарват, че няма излизане. Защо? Защото ги правят с едни скари. Това ако примерно е скарата на 4 точки тежестта, ако тук отгоре е керамидата, на 4 точки фактически ляга, по средата е празна и ако има сняг, ако има някакво стъпване, няма как да понася тежестта. Нищо, че казва, че е здрава, гарантирам ви, на 6,5, на 4,5, лично съм го мерил около 7 тона и половина сняг. Снега беше около 60 см. Съм го мерил. 50 на 50 с кофичката, кантарчето и записвам. Така че натоварването е много голямо. И каква беше моята идея? Керамидата не можа да стане. Лично моят покрив имаше малко още за доизкусоряване. Добре, няма не тече, няма проблем. Но не е както на мен ми се искаше. Защото две неща съгрешихме. Просто керамидата, когато ляга на самия покрив, трябва да бъде летвата. Аз ги сложих само на 2 летви. Летвата трябва да бъде почти зъбчето на керамидата да опира в хартията. Аз сложих посипка, ще ги видите там малко след като свършим приказките. Номер е, че те кога аз просто бях на работа и сложиха малко по-голяма летичка. И вече тук трябваше да се попълва, това съм го попълвал, иска да го попълна с варов разтвор. Не съобразих, трябваше тази кал, която е отгоре, кал, кравешките фашки с слама, изключително здраво и за изолация, за топлина и за всичко, но аз не го съобразих това нещо да го събера, да се го накисна. Просто слагах варов разтвор, така че цялата керамида да ляга върху върта. И вече, когато и да има примерно настъпвания и град и тежест, тя поема с цялото стегло. И самата летва и да изгние, тя ще си подпира самата керамида върху върта. Там се получи, но няма значение. Все пак и майсторите трябва да ядат хляб. Едно 20 на години, 30 даже, няма да има никакъв проблем. Ако някъде някой земетресение или пак нещо природно бедствие стане голямо. Още едно нещо искам да ви кажа. Ако примерно да речем е двускатен покрива, ако е двускатен, аз го правя последния начин, слагам надлъжните летви, след това минавам вуалита и след това вече слагам напречните летви. Натоварването е като всеки друг покрив, но не съм толкова привърженик на тези покриви, защото тежестта ляга върху 4 точки. Няма как да се разпредели. Този покрив, който фактически го разглобихме, беше на 87 години. 87 години. Нали така? 36. Много голяма. Нито са керамидите са пренареждани, нито са просто както си е направено оригинално до ден днешен. И имаше само теч около двата комина. Имаше едно малко коминче, което го запушихме и големия стандартния комин за двете стаи. Толкова от мен, дано съм ви от полза. Внимавайте много майсторите, просто ще възалъгват. Не знам. Сега ще го видите там самото клипче, самото филмче. Работят са добре, аз зато и не ви ги казвам майсторите. Аз когато, примерно, направят нещо хубаво, майсторите винаги ги рекламирам. Не за друго, просто когато е нещо добро. Тези майстори малко ще ги прескочим. Средно ниво са малко над средното, но на мен лично не ми харесаха, има и много по-добри от тях. Няма да им казвам имената, няма и да ги предлагам. Защото малко така, как да ви кажа, правяха ги нещата, разбират ги, определено ги разбират, но гледат по-тънката лайсна. И толкова от мен, приятно гледане до края и благодаря ви за вниманието. Къщата долу е 7 по 8. 6,5 на 7,5, ама слагаме 7 по 8. Ето го един комин. Това, което е старчащото, ще са мани. Това са маха. И понеже е средна стена, ще искам да се санира ето това нещо. Ето това нещо. Покрива. Ами на мен 100 годишен. Това е. Вече сме на обекта.
Първият етап. Тук малко пече слънцето. Да свалим керемите и дъските. Старите дъски са изкарани. Ето ви къде са. Към тези са борена. Няма много. Почти няма. Слагаме нови 3 см. Това е за битумен грунт. Не знам как ска. Това където се слагат битумите. Посипката. От всякъде, само че тук ще ги са минати. Всички страните тук ще не са минати. Това е от долна страна. И сега отгоре пак ще бъде с нещо намазано с този грунт. За битумни керемини. Не знам как са прави точно. Дали ще ви го кажа, ама те тук май няма кутията. Слага се посипка. Ето го битумния грунт, сега да го покажа, ако някой иска интересува. Ето го. Битумния грунт. Изела Петров. Това са. Аз съм слагал дъски на тази тук, само с как се казва, що? Това е присипката. Стади била. Ако не се скъса, няма как да протече. Това е гарантираното изгодни. Аз ги дам гарантията. Това просто сме ги войдисали сега. За да може утре да има фронт. Така, слагате старите керемиди, същите керемиди. Защото са много здрави. Няма смисъл да се купуват нови. Тези плаши тук ги правиха миналата година покривите, красиви са, безспорно. Но още на първата година викаха майстори за рекламация. Да видим нашите, които ще направят. И ми горе-долу това е за сега. Като се направим луца, ще ви покажа моя модел, да го харесате. Тук вече е третия скат. Тук беше първия. Това е първия. Този е третия. Сега ще видим на втория. Нека да го покажем тук. Ще има много натури. С пъна назад. Ето къде. И дъските чакат. А от долната страна. Практически отгоре след това ще ги намажем. Ето и втората страна. Комина е крив, защото не е измазан. И остава третата, четвъртата страна. Ето вече е следващия етап. Полагане на посипката. Хартията с посипка по-точно. Отдолу вече виждате черно. Грундирано два пъти с битумния грунт и посипката. Следват летвички, вар и керемиди. Старите керемиди. Здравите керемиди. Ето тези. Са 29-та. Не, излагах ви 36-та година. Другата къща е 29-та. Старите надписи. Ето, който не е виждал от TikTok майсторите. Тук отзади вече е чисто. Махнато е срещу букуци. Място много. И така. Продължаваме напред. Ето вече и последния етап. Слагане на хартията с посипката. Долу е минат битумния грунт. Слагаме посипката, отгоре летви, вар и керемиди. И чакаме да прокапи. Сега ще ви покажете цялото. Секунда да не падне. Това са старите дъски. Старите керемиди. Следващата страна с улиците.
страна. Комина вече е измазан. Няма го тук. Чащото. Шестнадцата. Вече на последния етап. Слагаме керемидите отдолу вар, да дига вятъра и да е плътно керемидата да носи цялата товара, не само на 4 точки, както е скарата. Сега ще го пусна от другата страна, да се вижда по-добре. Вече сме на финала. Слагаме керемидите и готово. Чакаме 2 години гаранция. И ето и от друг поглед. Отдолу е посипката, вар. Покрива опънат, само горе още един да измаза. Ето и от друг поглед. Майсторите. Бавно, спокойно, 3 човека. И чисти за всичко. Перфектно. Ето е вече готова къщата. Тук от тази страна. Ето и от тази страна. Ето и от тук. Ето и от последната страна. Няма ги стърчащите работи. Сега ще направим хидроизолация. Ще я облечем с шпонт като тази. Ако се чудите с какво, винаги съм за дървото, повярвайте. 30 години. Това само с 2 пъти безир. Лелен безир е миналата. 30 години държи без проблем. Еми, толкова сме. Да.